5-годишната Ани ми сподели, че много обича българската народна музика. С голямо желание и удоволствие посещава часовете по народно пеене в СОУ Отец Паисий, град Враца, което е профилирано училище по изкуствата. С много трепет и вълнение застана Ани пред нашата камера и подкрепена от своя преподавател Пламен Герганов, тя успя да ни предаде своята любов към фолклора. Както ви казах, още в самото начало, харличани добре се бяха подготвили за нашето гостуване. Първият от четирите епизода за селото е вече към своя край и ние с моите колеги смятаме заслужено да се оттеглим за малко почивка. Отиваме да съберем сили за следващите издания, защото сме ви подготвили доста интересни неща. Какви са те, ще разберете само ако гледате за Топали тъпане, предаването, което улавя пулса на живите ни културни традиции. До скоро, скъпи приятели!